Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем Hello Neighbor. Така, понеже предния път ето тук имаше нещо, което ме ограничаваше, днес влязох за да видя как мога да намеря онзи ключ за заключената врата и кога гледам това го няма. Така, сега ще се опитам да се кача по някакъв начин там. Ама оф, чакайте, трябваше да взема нещо преди това, за да мога да щупя прозореца. Да речем ето това. Нямам идея къде се седа. Не го виждам, не го чувам. Жив и здрав де. Така от тук, опа. Ух бе, как се хлъзга. Чакайте. Ще гледам да мина възможно най-много днес. Алелуя и готово. Сега само не знам дали ще не нужда да сложа нещо, за да си подпомогна. Я. От тук ще скочим, нали? О-оу. Трябва... Не! По-към външната страна. Де? Стой! Те имам атака. Сега това ми позволява... Дай! Падах заедно с него! Ето така, опа! Айде, качихме се! Макар и трудничко, все пак се качих. Чупя това и тук беше червеният ключ. Ето го и него, вземам го. Да видим какво друго имаме тук. А-ау. Той пич май е горе. Но не ме интересува. Стаята е заключена. Сега ще отворя, де. Ще махна стола. Друго какво имаме тук? Аз не виждам нищо друго интересно в тази стая. Оу, тази китара от миналата част на играта. И да, сега ще махна това. Ще отворя и... Той тук някъде ли е? Нямам идея, добре. Да слизам и да видим какво ще стане, когато отворя тази врата. Стой сега. Къде беше тайната врата, бе? А! Чекайте са. Ето тук. Вуаля и... Слизаме надолу. Вау, за първи път влизам в мазето, поне май чак в първата част се влизаше и... Така ти я трепери сама. Ей. Проблема е, че тук е много тъмно. What? Лампа има ли нещо? Please. Много ми е тъмно, бе, човек. Не виждам. Ах! Игра гадна. И добре, минавам нататъка. Какво има там? Свещ. И сега? Какво? Нещо не разбирам. А-ау. Това е измама. Разбрах. Ами това, ако го... Тук има ли съсед? Штрак. Мале. Хайде! Снимаме наживо! Побити ви новините. Може си да има свещ, за да си светя? Не, ама тук е твърде мръсно и унищожено. Това какво трябва да е? Чаша. Трябваше да си взема фенерчето, пък нямаше остане с мен, защото... Такова болечки ли има? Хора, не знам на вас колко ви е светло, но ако трябваше увеличи яркостта. О-оу, чакайте. Трябва да включа тока. Това е нещо друго. Така е по-светло. Йоло? Задъра. Махни. Да махнем дистанционното.
Не мога да взема, да взема свеща. Ох. Най-дълното шкафче не проверих. Окей. Ами сега трябва да направя избор на татък ли да продължа или на тук. Добре, тук е заключено, значи на татък. И тук е заключено. Празно. Ууу, свети! Супер. Празно. Това няма да ми скочи, нали? Тя ги мразя. Чакай да го обърна. Падни бе! Падни, защото ме плачеш така. Вау. О-оу. Чувам звуци на там. Паня? Може да се скъпя, значи. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Така един шук е мръсно. То. Няма много файда дали ще си скъпя или не. Добре, да махна този стол. И... Я, тук имаме нещо друго. Тухли. Освен да щупя на някой главата, ако ме нападне с тия тухли, ама... Така, сега мога да махна този стол. И рано това ще отвори... Така, на тук. Този стол ще отвори на другата страна. Супер, ще оставя вратите отворени. Защото така е най-добре. Тук черви ли има, мишки ли има, какво има? Чуват се някакви странни звуци. Минах отсреща. Тук имаме гуми. Добре, за какво може да са ми тия... Защо са тия камъни тук? Това място е много, много крипи. И като виждам, че има такива да се крия... Ау. Значи, че тук ще стане нещо, може би... Фенерче! Така! Файнали! Вече има някаква светлина. Проблема е, че аз малко изгубих ориентация. А така. Чай сам. Тук бе заключено. Гадна игра бе. Пък и не знам каква е целта на това ниво. Докъде трябва да стигна. И защо всичко е толкова голямо, ако не е тайна. То е два пъти колкото мен. Така. Тук какво имаме? Аха! Отново тази стая. Ами... Всичко води до тази врата. И в нея има... Трънки. Уху! Няма нищо. Ой, стига. Пресвятка така гадно. Добре, това ниво изглежда толкова безкрайно. И толкова страховито. Какво? Това ще ме убие ли? А, трябва да те проследя. Е! Докъде да те проследя, като ти свършваш до тук? Това нещо трябва да се отвори. И там е краят. Окей. Разбрах. Така, сега, проблема е, че не знам как да го направя това. Я имам от тази страна, имаме някакви врати. От другата страна имаше някакви неща. О, боже мой. Ще знам ли как после да се върна. Сега ще видим. Така, ето от тази страна имаше. Тук има куфарче. Какво е това? Старито свети не ми харесва. О. Така. Падай. Падай, защото ме дразниш. А, падай! Той не иска да падне. Стой. А, ето така.
супер. Този фенер май е дори по-силен от нашия. Нямам идея, но... аз дори минах от другата страна. Оу, супер. Чакай са, защо имаме два края? Това не работи. Ау, не. Разбрах. Да, но сега не разбирам. Така. Това на там. Но... не знах, че от тук може да мина. Аз ако знах, още преди щях да мина. Този бутон трябва да бъде натиснат. Проблема е, че тук тече ток и... не знам как да го натисна. Ами, сега ще се върна в началото. И... ти машини дали работят? Не. Съсед, какво правиш тук? Пичове, за жалост изключих рекорда и не заснех края и в момента съм в глава 2 или акт 2. Много се извинявам, просто такава тъпотия. Аз го спрях, защото когато не мога да направя нещо и не го стигам, докато не намеря начин, а сега съм поставен под терор. Дем. А! Уху! Добре, няма значение, аз от тук ще приключвам, а пък следващият епизод ще разгледаме и акт 2, така че надявам се първата част да ви е харесала. Ако е така, може да харесате клипа, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, разберете линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието. И бъде, че видяхте. Бай-бай!